Ораторът на 21 век е подкаст на български език. Този епизод е посветен на презентациите и ще бъде продължена темата в някои от следващите епизоди. Ораторът на 21 век е подкаст на български език. В него ние, членовете на екипа на Института по риторика и комуникации, представяме информация за риториката от Древна Гърция, Древен Рим до днес TED презентациите. Създаваме подкаста Ораторът на 21 век с идеята да е онлайн институт по риторика, който е ориентиран към ораторското изкуство, аргументацията и е насочен към подпомагане на оформирането на умения за красиво, убедително говорене в различни комуникативни ситуации. Ораторството от античността се свързва с речи, които се произнесат в агората в Римския сенат. Днес, през 21 век, презентациите са една от утвърдените форми, формати, жанрове на ораторството или на риториката като практика. Всички или много от хората знаят какво е презентация в TED, дори се говори за тедизация, за силно повлияване на този формат върху начина на поведение в други ситуации, в бизнеса, дори в образованието. Тези презентации са един специфичен формат. Интересен, атрактивен, разпространяващ се вече в онлайн среда. Има харесвания, милиони дори гледания. Текстовете се представят като транскрипти. Всеки може да гледа презентацията или да я чете. Има възможности за превод на тези текстове с субтитри, за да се избегнат комуникативните бариери. Кои са презентаторите в TED? Известни личности, утвърдени, постигнали успехи. Те са своеобразни лидери на мнение. Има какво да кажат по един интересен, красив, занимателен начин. Те представят своите истории не просто като реклама, самопохвално слово, а преминават през каузата за това как можем да бъдем успешни, кои са съвременните тенденции в определен тип бизнес, коя проблематика е в етичен план провокативна или наложена или интересна. Презентациите в традиционния формат на TED са около 18 минути. Там има едно въвеждане, директно влизане в проблематиката, съчетаване на лични истории, на примери, на аргументи по същество, позициониране в един определен формат с послания, но без тези послания да бъдат дидактични, назидателни, разказът, презентирането на нещо съществено през опита на човека. Известна е книгата на Кармайн Гало «Да говорим като TED», по какъв начин бихме могли да трансформираме личния ти опит, така че той да бъде разказан, съотнесено към някаква значима тема или проблематика. Как бихме могли да разкажем за нашия опит, без това да бъде реклама или пиар или скучна лекция? TED има своята значимост именно в този интересен формат на микс между лични истории, ирония, самоирония, съществена информация, примери и изводите накрая. Интересен е форматът и от една друга гледна точка. В една голяма част от TED презентациите се съчетават визуално и вербално, илюстрация като фон, един красив, подходящ декор. Едно позициониране в ситуация, която предполага да се представи презентацията пред жива аудитория в зала. Записът се подготвя и се публикува в сайтовете. Той има един вторичен живот пред виртуална аудитория. Има коментари, форуми, обратна връзка, даване на идеи, оценяване. Следователно, ние говорим за една цяла продукция, за една креативна индустрия. TED конференциите се провеждат в много държави. Там презентаторите участват
в този форум и се ориентират към аудиторията именно като някакъв своеобразен тип лидери на мнение, но не назидателно, не дидактично, не агресивно, а разказвайки, представяйки това, което те могат, знаят като опит пред една аудитория. В България има поне повече от 10 варианти на TED конференции. Те се организират, хората участват, имат възможност да ги гледат многократно, да кажат дали презентаторът е добър или не, дали покрива изискванията, как се е позиционирал именно в тази общност на презентатори, условно казано в национален, по-скоро в виртуално глобален план. Как изглеждат презентаторите? Те нито са костюмари, нито са неглиже облечени. Самият външен вид е такъв, че да не отклонява вниманието с излишни детайли, бижута. Там не е интересното модата. Презентаторът застава пред аудиторията, за да говори. Той се движи бавно, плавно, умерени жестове, семпли жестове. Няма доминиране, няма внушения, преки. Презентаторът се ориентира към това да фокусира вниманието на аудиторията върху съдържанието, но отново атрактивно, с качествена визуализация, много добри фотографии, инфографики, части от клипове. Ние говорим за една мултимодалност. Това е другата специфична характеристика на TED презентациите. Те не са просто слайдове, те не са просто картинки. И декорът не е само декор като на сцена. Артистичното поведение е неизменна част от успеха на презентатора. И говорейки, целта е да може да мине през нещо интересно, да го осмисли в контекста на социално значими теми. Ето няколко примера. Изабела Лиенде във втората си презентация говори за това, че не е толкова страшно да остаряваш. Човекът с възрастта има възможност да продължи да усеща радостите в живота, дори да работи благотворително, да намери нов смисъл в своя живот, независимо от годините. Няма това да кажеш назидателно еджизъм. Илив Шафак в първата й презентация. Няколко тези, няколко послания за толерантността, за кръговете, за начина по който ние се вписваме в обществото, как да бъдем толерантни към различията, по какъв начин кризите ни подпомагат ситуацията да се превъзмогнем и да продължим. Ако се върнем към друг тип презентации или презентатори, Стив Джобс. Безспорен лидер, уникален, самобитен, самосъздал се, self-made man. Той представя своите продукти, идеите. Тук привнасянето между персонален и корпоративен имидж, между продуктов и персонален имидж, става именно с неговите презентации, с огромните видеостени, с пълните зали, с начина по който се преобръща съзнанието и мисленето в посока на продуктите, които той създава и които са част от един все още продължаващ динамичен бизнес. Дали и доколко някой от нас ще тръгне да става презентатор и да бъде записан в формата на TED е негов избор? И дали ще тръгне към TEDx, към мотивиращите речи? Може ли да разказва, без да е назидателен, без да е безкрайно самоироничен, да не е скучен, как ще представи собствения си живот като personal storytelling, но в един формат на TED? И това може би ще бъде темата за някои от нашите следващи подкасти. Подкастът Ораторът на 21 век се създава, продуцира и разпространява от Института по риторика и комуникации и от мен професор Иванка Мавродиева. Ако подкаста Ораторът на 21 век ви хареса, абонирайте се за него в YouTube канала. Открийте подкастите в платформите Spotify,
Google Podcasts, Apple Podcasts, Pocket Casts и The Podcast Place. Може да намерите епизодите в социалните мрежи към Института по риторика и комуникации, Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram. Възможно е да станете и членове на Facebook групата ни, посветена на подкаста «Ораторът на 21 век» към Института по риторика и комуникации, да дадете идеи за следващи епизоди, а и защо не да бъдете участник в някои от следващите подкасти.